Здравейте на всички! Това съм аз, Kit 007 и сега игра с Wizard 1. Здравейте, Ваце! Аз съм Wizard. Това беше той. Но Сигурно някои от вас ме познават като да, Wizard. Да, ако вие сте... Аз по принцип съм Wizard, но и Wizard също става. И днес сме се захванали втория етаж на къщата. Аз отивам, мама. Това е втори епизод. Аз отивам. Това е третия епизод на Buildcraft, това да кажа. Ама ще скачим горе с стълби. Добре. Да, сега ще ги направя. Ако имам дърво. Аз тук си качвам парашолки. Аз ще строя с този стак, който ти ми даде. Окей. То само едно. Как се? Аз трябва да отида за дърво отново. О, боже. Имам само 2 стака. Не ти ли стигат? На мен би ми стигнал. На мен ми стига, но все пак, ако останем в криза... там има един летящ паяк, дами и господа. Аз да го видя? Къде? Там, той се вижда. Там. Да, видях го. Летящ паяк, дами и господа. Глейте, ония остров е на криперите. Wizard, виж, ония е там. Да, покажи на дамите и господа. Мама, виж, целият остров го направи в Sugarcane. Супер. Ето това е една майсторолъжка работа. Мезетата, орехите. Ясно. И сега ще ви покажа и как стане с улова на животни. Така. Не! Крипър има на животните! Бегай вътре! Бегай и се крий! Бърз! Съжалявам, просто видях крипър и го затворих вратата. Аре, тук до вратата да е такова, стълбата. До втория етаж. Добре. Пази се! Ай. Аре, бе! Ти имаш... добре. Аре, аз идвам горе да помагам. И аз. Ще го правим 4 нагоре, както е първият етаж. Не, 3. Добре. Не, пропусната... Там има ентер... не, това не е ентер. Малко се планирам като сиренце, защото тук не е много безопасно. На втория етаж ще правим ли балкон? Не, на първия етаж стига, според мен. Окей. Както кажеш. Втория етаж какво ще бъде? Не знам, ще я решим после. Може да е chest room. Да, наистина. На първия етаж да бъде доста украсен. Да бъде първия красив, етаж красив, а втория... Първия красив. Ти ли стигнал? Ще имаме си червена овца, как си я направил да. Опа, извинявай. Извинявай, че така те заклещих. Ей! Спокойно ще го махна. И сега ще поставя покрива. Може покрива да е от Stone Slab, така ще стане по-красив, ако искаш. Нямам Stone Slab. Аз ще направя. Не, по-добре не. Като за начало е така да бъде. Трябва да го направим 4, да е малко по-високо от... Не, така ще... свърши ми дървото. На теб? Аз ще дам. Аз имам още 19 дърва. Ти го постави... мерси. Аз имам още 2 стака. Виж, стани точно квадратчето. Добре, аз ще взема стъклото, което... Не. И аз се бъгнах. Имам още един стък. Трябва да ходя за дърво. Отивам за дърво. То сега е вечер. Аз ще отида малко да покопа. Ти сложи ли оградата? Ти си сложи ограда. Що не ми каза? Аз имам 2 ограда и 1. Знам, защото ти ми ги махна.
Махнах ги за да може... Крипъра идва! Бегай! Не, влизай и затваряй след мен. Аз ще го цапна с лопатата. О, не, зомби от другата посока ме пресрещна. Аз нямам меч, ама сега си направя и ще видиш само като изляза. Става зле. О, май го видях как се разхожда тук из площите на къщата. О, крипъра! Не, зомбито. Кой ми... Да. Мамо, снимаш ли още? Да. Не, Дим! Не! Ох, овцата удари овцата. Овчицата ни, ела да те цункам. Горкичката овчица. Как? Сега, ако не сте разбрали, снимам с Уизърд, а не с Прайсър. Това искам да ви кажа. Ти по принцип с Прайсър ли снимаш? Да, миналия епизод бе с Прайсър. Ей, той скелет е готов да ме посрещне, значи. Не, той ми взима по кръв. Майко, гати скелета, той мен... Гати теми, че бие този скелет. Така, дами и господа. Yes! Стана ден. Атака! Добре. Ден е супер! Ти забеляза ли, че сега стана ден? Да, забелязах. Атака! Бой по лудото куче. Yes! Имам 2 бон мил. Опа! Имам 2 бон, т.е. Бол! Да, бон. Дай има още един скелет и мисля да го цапна. Аз съм напълна кръв. Auto-saving complete. Той под водата ли може да ме оцели, бе? Гати стрелеца. Гати точния стрелец. Не дей така. Виж, аз ще го напада кръгом. Не. Yes, убих го, да. Аз ще бягам, защото той е паяк съм. Аз имам 50 опечено месо, искам да ти кажа. Аз имам стак и половина. Опечено? Да. Доста. Не, всъщност не знам колко имам, няма те лъжа и сега ще ти кажа колко имам. Мамо, виж ми черепа, виж ми главата. Имам лък! Yes! Ще направя килимче. Направи килимче, баца. Сега ще ти дам бон. Къде искаш да е килимчето? Ето ти аре на лъка. първия етаж и след това ще... Ето ти лъка, на мен не ми трябва. Аз имам лък, спокойно. Добре, дай ми го. Окей. Мислех, че се чувстваш пренебрегнат. Не. От това, че и ти нямаш лък. Пай се. Така, сега ще правим бон. Имам 6, ето ти го. Какво? Бон мил. Ясно. Може да разводиме жицето. Имам 7. Запечене. Чуй ми, някой зомби не гори. Извинете, че спонтанно. Още е рано сутрин. Не много рано. 10:30. Но само дето аз станах преди малко. Така ли? Да, почти преди половин час станах. Вие играхте цяла нощ, няма дори няма смисъл да питам. Взех си някакво друго цвете. Това цвете е с лопата, айрон лопата. Ела тука, бе, не дей да замяргаш с тази лопата, ела да видиш аз колко съм мощен. Така, бам! Окей, ще сложа прозорците на където си на първия етаж, за да изглежда симетрично. Окей. На едната стена ще има картина. Ще сложа картинка. Това остров, сега се чуда как да го направя. Той стана...
Той sugarcane, аз как ще го обирам, как ще го засаждам. Ние трябва тук да имаме 100 градини с sugarcanes. Боже. Гледаш ли какво става тук? Какво? Да си фермер е много, много, много трудно. Не, по-скоро е много досадно. Да, защото трябва да обираш всичко. Трябва да обираш реколтата. Ние ще си направим ли хубава ферма? Не знам. Да си оголемим фермата. Като че ли ще е яко. По-яко. О, боже. О, не. Що го направих това? Открих нещо яко. По-скоро брат ми го откри. Дами и господа. За първи път пред вас. Да. Тарарам, рарарам, тарарам, тан, тан, тан. Тук не знам дали може работа. Сега искам съвсем да си направя картинка. Аз тук ще си правя слоеве. Окей. Това всъщност Аз ще направя една картинка. Окей. Е това. Тук ще го Добре, това често казано не знам какво е. Искам по-дълга. Кое бе? Картина. И аз, на мене ми се е падал от този скелета и той е отвратителен. Защото почти той е някакъв пикс. Що го направи? Дай ми изчезна картината. Ето я. Не съм я взел. Знам. Добре, това е по-яко, но ще направя още една. Имаш ли някакъв айрон или нещо? Не, нямам. Тук са да разширя ли? Не. Няма. Дами и господа, сега брат ми ще пробва да ми направи някаква работа, въпреки че мисля, че няма да стане. Аз имам лимони. Някой ми звъни. О! Извинете ме, за малко ще поговоря. Здрасти. Може ли малко по-късно, защото сега снимам клипче? Знаеш ли колко пари имам, Чучо? Да, аз също видях парите си. Видя ли аз колко пари имам? Моите са 5 милиона и... 5 И милиона. аз 5 милиона 13 хиляди и Моите са 29. 12 хиляди. Защото аз са убих едно чудовище си. Аха. Значи, тук е много трагично. Люляк, аз имам люляк. Много хубаво човек да има люляк. Сега ще ходя за дърво след малко. Аз ще поставя втора. На горния етаж става много яко. Така си е. Не мислих, Не че ще така стане. малка. Дай да направим друга картина. Не става. Виж, аз ще имам късмет. Сигурно. Къде ще? Добре. Ти я взе. Да. Добре, остави го така. Не, грозно. Аз искам някаква Не, тънки е така, за да може да... Ето. Не, тънки някакви, за да можем да поставим честове. Ето така. Да. Тук долу честове ще What стане. is this? Изчакай. Искам да направя нещо по-хубаво. Ясно. Ба. Къде е? Аз си взех топ път. Добре, служим. Супер. Добре, айде. Това е писала съдбата. Ба, не мога да сляза по стълбите. Аз мога. Виж, аз съм по-бързо от тебе. Може, виж, мамо, гледай сега един номер. Примерно бъркам в честа и изведнъж... Опа, здравей. Здрасти. Сетнал съм си хом точно тук, където ти стоиш преди малко. Какво е това? Килимче. Да. Имаме си килимче. Ще острижа овцата сега, ако е готова. Супер. Мамо, ще ми дадеш ли трава? Каква трава? Ще ми дадеш ли ножица? Да. За какво ти е? Ще видиш. И ще от полза. Окей.
Супер, едното от житствата е готово. Заповядай, метнах я до теб. Ей, сега ще се върна с нея. Аз отново ли съм гладен? Много бързо огладнявам по дяволите. Кой? Аз. Ами аз не съм огладнял. Аз малко съм огладнял. Всъщност имам още 3 бутчета. Ох, както съм поставил честа на Прайсър, изглежда много грозно. Да, малко странно изглежда. Ами Прайсър, като се включи, ще му преместим честа. Да, векториите. Аз си го направих в другия ъгъл. Аз ще взема житото. Ама харесва ли ти как съм украсил къщата за сега? Да. Мамо, ето ти ножичето, ела да ти я върна. Не съм побил нищо, спокойно. Аз търся семе. Ей така, като чупиш с лалето, винаги ще ти даде. Гледаш ли? Ето така. Що не ми даде? Ето там. Ще ми даде 100%. Ето, даде ми. Аз го взех. Само едно ми трябва. Аз и без това щях да ти го дам. Добре, сега ще започне втория ден. Ето, заповядай ножицата, ела да ти я дам. Сега само да го засадя. Овцата, понеже е гладна... добре, аз ти я фърлих, ама ти не я знам. Къде? Оп, видяхте. Добре, ето. Бам! Заповядай. Така, ще вляза при овцата за малко, защото малко работа има. Така, тук ще поставим 3 цветя. И тук ще сложим трева, много трева, за да може овцата да яде и така да й расте вълната. И кравата също да хапне. Да. Ма трябва да започнем да дирим и още една крава и още една овца. Бягайте, бе, пречите му. Бягай, овцо. Овцо мой, изчезни от тъгъла, какво се вреш само там? Добре. Айде, заповядайте на трапезата, овце и крави. Ето, овцата яде, yes! Видя ли, като изяде една трева и расте вълната? Сега ще острижа. Ето, видя ли, навън. Не прекалявай сяденето, овчице. Вие нека да се храни. Без да исках и ударих. Нищо. Ма е много смешно като удне. Аре, излизай. Ама гледа колко е досадна. Не. Ох, Фил. Мисли си, че ще избяга. Имам още 17 трева. У мен има едно житце. Извинявай, че ти затвори. Така, мизерно. В другия епизод търсим втори животни или между епизодите. А сега да миньорстваме, да търсим айрън. Или айде в другия епизод. Този епизод ще го виж къде има прасюнгер! Гледай къде то прасюнгер! Гледай го, зяпа ми животните! Чакай да го докараме! Дай житото, ще го покараме вътре. Ама той не яде жито! Нищо, все ще го примамиме. Аз ще го бутна лекичко. Бягайте, бе, че нахални овци. Как се чува? Прасюнгер. Ела тук, прасюнгер. Ела, прасюнгер. Мак прашчовски. Прасюнгер! Че прасюнгер мазен гаден. Овцо. Добре дошла. Дали ще събира овцата с кравата? Не. Сега ще й дам паражоли малко да ги нахраня. Не. Овцо, ящо има. Трева ти сложих пред тебе.
Аре, тъпо прасе. Прасето гледа. Сега ще го побутна. Ти отвори това. Опитай се. Добре, ще бутам овцата. Следи Лилека. Ела, баце. Ела. Гледаш ли Лилека? Ела. Не, кравата избяга! Кравата избяга! Ариба! Ехче са нахални. Трябва и овцата. Не! И овцата ще избяга. Затвори. Добре. Сложих си люлека. Не, гледай го! Прасето избута кравата. Ехо, тъпа крава ела тук горе. Виж, тук го направих рай за овцата. Още едно. Айде, свършвай с този епизод, за да може във втория да направим по-добре. Ама това е третия! Добре. Значи, и свършвай с третия епизод. Аре, гледай колко е тъпо! Трябва да... Идиот! Тъпа крава! Хора, мога да ви кажа, че според мен едно от най-тъпите, по-скоро според мен всички животни в Майнкрафт са идиоти. Не бе, искам житото, бе. Така, слушат ви, ама до някъде. Следват ви, ама като има втори човек до вас, ви се разконцентрират. Не? Ох, фю! Мислих си, че ще избяга. Какво стана? Не, засаждай цветя, моля. Няма да засаждам, опитвам се да изляза от тази мизерия. Нищо тук може да дойде. Така по водата идваш. Не бе! Махне едно житце. О, не! Yes! Аз сега ще го... Ама, ти сам ми махаш растенията. Аз ще имам... Как стана при... тук има бат. Абе, Ицо, ти сам ми махаш нещата. Първо ми махна вчера овцете, сега и житцата. Да, и аз видях прилепа. Ма гледай къде то прасюнгер. Какво стана? Дано да плокне. Не, в фермичката ми. Накоса ме! Аз ще го побутна. Не, аз. Добре, ти отиди. Плок. Имаме свече прасе. Сам как го удари. Виж как стичка, как припка. Да, ще го удари. Не бе! Добре, затворих. Всички, които обичат такова да идват към мен, моля. Крава, ти не обичаш ли жито? Не обича. Ама такова прасето не обича. Да, ще покрия повече пътини с кобълстоун. Овцете са по-умни от кравите. Свърши ли с третия епизод? Не. Още го снимам. Аз вече знам колко могат да стават и по-дълги вече. Аз сега даже качвам втория. Ама не съм го кръстил. Не, нищо. Не, тръгваме ми колко. Мама, вие ще излизате ли към парка? Не знам. Ако ще излизате, може да излеземе, защото и ние сега ще излизаме след това. Добре, хора, това беше всичко от нас. Третия епизод. Да, това бе края на третия епизод. И прави се... аз пък какво говоря вече? Уизърд, кажи чао. Чао, баце. Чао.